zweite Runde. Ja. Mit alles сигурно, ja? Окей, имаме ли още участници, Кристиян? Или вече всички се пуснаха? Още два. Окей, заповядайте тогава на парзалката. Please take your places if you didn't slide yet. Nehmen Sie bitte Platz, wenn habt ihr nicht mitgespielt bis jetzt. Така, втори рунд. Окей, zweite Runde, втори рунд. Юли, може ли списъка? Петко, Стив, Росица и Вали. Така, ще изчакаме за всички победители, които победиха в първи рунд. We are waiting for all the winners from first round. Вали? Окей, Вали is ready. Росица, we are waiting for Росица. Майк. Ако Русица няма, Майк да заповяда. Окей. Ready, steady, go. Wow, първа линия, first line, ерста линия, браво in the last moment. Така, Майк се казваш, нали? Майк, yeah? Okay, Mike, you get chance to participate by third round. I think they will be third and fourth round as well. So, Rosica, Andrei, okay, is there. Christian, please take your place, Christian. Николай, така, Николай и Джордже. Така, ще кажем имената още веднъж, нека да проверим пак. Андрей, Кристиян, Николай, така, Николай го няма, така ли? Така, Николай и Джордже. Мисля, че някой не е там. Добре, Николай, ще се включиш в следващото спускане. Ready, steady, go! Така, четвърта линия, fourth line, fifth линия. So, what was your name? ¿Cómo te llamas? One more time? George. So, George, third round. Браво! Така, кой трябва да се пусне сега? Николай, да. Николай, Корина, Бени. Така, следващите трима. Николай, Корина, Бени. Go! Така, четвърта линия, безспорно. Николай продължава в третия рунд. Браво! Okay. Last three players from the second round. Listed tracker zone. Naim, Kamen, Oleg. Качва се горе за финала. Наим. Naim is here. Kamen, Oleg. There are two. Okay, Kamen, Oleg. So, ready, steady, go. Четвърта линия, финта линия. Фолклайн, Пламен продължава в финалния кръг. Камен, извинявам се, Камен. Финал. Сгросецке финале zwischen Майк, Джордже, Николай, Камен. Ще изчакаме участниците да се качат и да вземат местата си. Big final. Name? Last weapon? Finito? Kaput? Конклюзия.
Kaput. Окей. Така, изчакваме нашите финалисти. We are waiting for our winners, Mike, George, Николай, Камен. Николай, și George, și Camen, și... Acum trebuie să stai să așezi să urci. And now you can go again. Така, сега заповядайте отново, ще ви изчакаме отново. Please, no cheat. Foarte dobrie. Nu șmechere. Totul bun. Șmecherul ăla. First line, mai mare șmecher. Second line, țipiții cu șmecher. Puțin șmecher, linie 2, da? Vagabond? We are waiting for our finalists, so... Изчакваме за нашите финалисти. Кажи им за шоуто до вечера. Да се знае. До вечера ми дам. Don't forget. Ready, steady, go! Така, нека видим четвърта линия, трета линия. Fourth line, имаме победител Николай. Браво, печелиш един страхотен коктейл и шампанско. So winner from our competition, Nikolai from Bulgaria.